Все там до моста, приведен седи, тегли полекичка лъка, а над главата му ревностно бди черната старческа мъка. Бурно край него живота кипи в грижи и горести вечни, и пастроцветните шумни тълпи все тъй са зли и далечни. При вечер спуска се траурен здрач, ситен снежет завалява, спира цигулката горестен плач, стареца немощно става. И пригърбен той пристъпя едва, спира се тук-там и стене. Шепнат му злъчни, невнятни слова, зимните вихри студени. Там, от скованата в мраз висина, мигом през тънкия облак, хвърля му поглед печална луна, фосфорно бледа и обла. А зад гърба му пристъпя смъртта, кървава и многоръка, и по цигулката старческа тя тегли полекичка лъка.